бързай малко. А? Мисля, дай малко, да. Защото съм карал. Добре. Тук не съм карал на плене. Не, но... Трябва да си стана лошо там. Да, бе, кости ще. Айде, да. 40 кусур обиколов. Не си карал? На сервис си на Калема. Тук карал ли? Не. Добре, значи... Кажи нещо на тук по... Аз ще подканям. Като дойде да идва завоя, ще ти махна малко по-рано да почнеш да спираш. Първият завоя е десен. Там е една бавна секция. Направи я бавно, няма зор с нея, разбираш. Защото няма къде да, ако изпуснеш, ще отидеш, тревата ще паднеш там, гадно. От другата страна и да изпуснеш, гледай само да минеш между колко. Не, хвърли по едно око, ако не се остана, тогава... Да, не, аз ще гледам, сега ще виж. Има едни конуси, такива бордюри гадни. Да. Гледай да не минаваш през тях. Ако нещо изпускаш, мини през конус, между конус. Защото са конуси и не се виждат. Те така ще ти правят с ръката ляв завой. Десен завой няма ти посочен, защото няма къс. Ай, сори, тъм. Ай. Не карал. Не, аз въобще не знам конфигурацията и се объркам.
Няма как да ми падам сам. Особено на клана си викаш, няма правия. Не, бъркам се. Много такова нормално си да и с тем постоянно, че си... Давай, добре си, един и виж, един наведнъж го прави завоя сега. Тук поне наведнъж си прави завоя. На всяко ли съм виж, да. Лицензираме се януари, февруари. Никой ги лицензира, сега.